Айде, това ще добива, бе. Играч. Айде, бе. 360 нещо, да ти покажа. Дай първо смърка само. После... Това ще излъгаше. Ай тук. Живо. Давай. О, заби ли? Случайно с какво? За тази случайно стана, ако искаш ще пусна да видиш колко случайно стана. Гледай сега как се прави. Гледай сега как се прави. Може момче. Само ще снима в момента. А? Давай. До кога ще уча, майка му? Айде, бе. Пошъл. На. Какво правиш, бе, брат? Не става, човек. Айде сега сериозно стия, че... Не мога.